със своята магия. Пъстрото лице на Добруджа ще ви плени през всички сезони. Тук ще ви посрещнат слънце, море и сърцати хора. Елате да се запознаете с древното минало и модерното днес на гостоприемна Добруджа. Край село Оброчище се намира стар манастир, който в миналото е бил най-прочутата мюсюлманска и християнска светиня по българските земи. Нашата разходка във времето продължава. В къща музей Йордан Йовков времето сякаш е спряло. Този малък дом е запазил атмосферата от най-романтичните месеци в живота на писателя като младоженец. Добруджанските икони, дело на прочути възрожденски зографи, са пълни със светлина и живот. Те са част от националното ни богатство. Местността Тузлата е прочута с възможностите си за калолечение. Разположена е на 4 км от Балчик до самия морски бряг. Резерватът Балтата е една от малкото места в Европа, където дивата природа е съхранена. Тук Лунгозната гора е запазена в нейния естествен вид. We come in May and in September. Two times a year. Shopping here. Yes, shopping. Yeah. Shopping, good price. Добруджанската кухня изкусно комбинира плодовете на земята, уловили българското слънце. Част от идентичността й е изкуството за правене на вино. Добруджа ви предлага голф изживявания на световно ниво. Освен атрактивни игрища, от които виждате морето, има още много невероятни възможности за забавление и релакс. Уютни плажове, спа-центрове и морски дарове. Прелестта и романтиката на тези места ви очакват.